Високата трева около блокче в Дар 11 не може да остане незабелязана, в която може да се скрие дори дете. Там някъде в тревата се вижда, че има детска площадка, а вероятно се срещат и различни животински видове. Докато Петър Петров коси израсналата растителност, се натъква на неканен гост. Змичето го намерих на един прозорец на нашия вход, като отидох да коса, защото ако се опусне нещо от терасите, то е невъзможно да се влезе в него, че беше по метър и половина бурена и змичето, че на прозореца. И какво викам, е змичето? Змичето пепелянка. А тя си има и брати, и сестри, има си и родители. Не може да бъде сама и някъде тук из нашата ливада има още животинки. Винаги, когато взема да чиста тук, да правя нещо подобрение, винаги се намира някой да каже, това е откачен. Това не е добре, защото всичките правят буклуци, само той чисти. След като потърсихме мнението на РИОСВ и Природен парк Врачански Балкан, бе взето решение неканеното гостенче, което е застрашен вид, да бъде пуснато на свобода в природата там, където му е мястото.